И здравейте хора, сега играем на Minecraft P с Иван, по-скоро ProGamer X, но името му е Иван, да. Къде си? Точно за тебе. Да. Майка съм ти с голяма пенка на врата, голяма пенка на Я покажи, братле. Виждате ли каква бенка? Братле. Никой няма така бенка. Да. Иван е само по рода си. Да, братле. ProGamer Access X. Аз все още не съм ютубър, скоро мисля да ставам. Главно ще качвам PS3 или PC игри, защото съм с iPhone и е малко трудно да снимам видеята, които правя. А пък аз съм Android геймър. Е по-странно, но да, хора. Сега да не разяснява положението, просто да почваме да играем. Защото, нали, Това е важно. наша скромento. Мерихме една пещера и сказах, защо не живеем тук? Тук е прекрасно. Невероятно е пълно бъхано с диаманти. Невероятно, е така. Аз ще копам. Еми, Отцапам ръцете. добре, брат. Да. Чакай, аз тук правя нещо като стая обща. Аз не разбирам нещо. Защо му Джанг се измисли? Това е тази бенка. Защо служили бенка? Това е просто връх на Америка. Да, е верно. Ох, За какво служи ли някаква бенка? Това е все едно да... не знам. Тъпо. Да, странно е малко. Но... Надявам се. О, намерих кол. Fuck yeah. Защо не мога да взема тъпите неща? Да. Ти глупчета ще бъдат максимум по 10 минути. Всеки път, най-вероятно кога сме заедно, ще играем в различни светове. Понякога, но не винаги. Понякога може да играем в моят свят. Но пак гейминг да записвам. Това ще обзавеждаме пещерата. Да, все пак моят свят малко по-развит. Имах един недър реактор, но бях се пъзил с едно друго момче да играем. И това взе недър реактора и излезе от сървъра и просто вече не влезе и си остана с него тъпия недър реактор. Кор и е така. Да, 3 това е или 4 шива. диаманта отиваха така. Да, това е шива на момчетата. Говорим си за това как може да играем. Та ние не се срещаме много често. И когато се срещаме, ние по принцип играем в local сервер. Най-вероятно ще качваме двамата видеа на CS 1.6 Counter Zombies. CS Next Zombies искат да искаш. Да, CS Next зомбитата. CS Next зомбитата най-вероятно да на него ще качваме, защото... Това онлайн може да. Ще дисконектна, бе. Съм дисконектвал, бе. Не. Тук съм станал на видим. Странно. Защо не мога да се бъдем в щата? Дяволите. Напиши ми, че си дисконектна на мене. Виж ме. Значи аз съм оня. Сташе. Ха-ха. Ти защо си тука? То? Да, кажи. О! Само ми изпиля, че съм дисконектна. Някога. Аре, бе. Да, брат. Minecraft е мега бъгова игра. По видеото си е добре. Колко сабскрайбера имаше? 32 в български канал и 6 в английски. Брат, еко. Ох, да, мале, защо ме спомня подели вътре в дърво? Не бажде, ама без
Да, брат, Майнкрафт е много шибано бъгава игра. Няколко няма супер. Можеха поне да си измислиш ти как да си изглеждаш, не да някакъв близнак. Като се включи 5 човека, добре, че това е гай, дето ти показва, че кое има, защото иначе си махал. Просто си никакъв шанс нямаш. Защо в дялите не могат да ти съберат тези неща? Няма просто да видиш. О, не, ти пак се бъгна. В момента те гледам. Кой ти задник? Аре, моля ти се, мръдни. Какво да мърдам, братле? Ти стоиш на едно място. Не стои на едно място. На едно място и стоиш. Ти ще и гледаш пръста. Едно покажеш там. Бах ти скапаната игра. Бък. Пак съм дисконектнат по дяволите. Сега съм в играта. Дяволите му джанг. По-хубаво, отколкото никога. Или беше по-хубаво рано, отколкото никога. Просто не ми дреме. Файн. Видеото е 6 минути. Няма нужда да го нашефваш, просто пити колко добре. Защо ме виждаш и там? Къде и там, бе? Това съм спалното още на мен. Това билдинг терен, ремонт. Да, човек. Аз се питам да го направя несиметрично ми естествено. Защото когато е несиметрично някой по-яко влизаш. Казваш здрайте, пичуи. Когато започна ProGamerX, ми е името, но изберете ми аз как да ви наричам. ProGamer и motherfucker. Дали ти помста. Защото аз съм голям фен на PewDiePie. Колкото и да е там. Не е заплаха, но просто е голям пич и той. Малко се лигай последната видеа. Той принцип се лигай, братле. Той това го прави for the money. Аз не разбирам как се така е, примерно. Той се лига видео, ама поне се пробва за такова. Да. Хора, мислим да спрем това видео за сега. Ударете лайк бутона. Ударете... И така. Просто натиснете шибания бутон. Ако сте лайкнали видеото, дори да не сте го натиснете. Ако сте го гледали изобщо, subscribe, лайк и всичко там, което се може без дизлайк или такива. И го споделете, защото ти трябва. Го и да, и не бете много лоши курви, защото иначе вие не сте Дамбизер и не сте Сподерман и не оставяте някакви курвенски коментари, защото вие не сте Сподерман и не сте яки, когато ставате курвенски коментари и не сте изобщо готини, когато спрете много яки, когато писате в коментарите. Довиждане.